Според изследване на Харвард, 47% от ежедневието се прекарваме на автопилот. Автоматичните програми са превзели нашето ежедневие. Днес ще говорим за мисленето като движеща сила, която създава реалността ви. Когато разберете как работят вашите програми, как се формират, как се активират, нищо вече няма да е същото. Едва 15% от всички хора живеят осъзнат живот. Всички останали са поробени от оковите на своето подсъзнание. Най-важното, на което всеки трябва да се научи, е как да се прави саморефлексия. Това е най-важната и съществена функция на съзнанието ни. Според изследване, проведено от университета Станфорд, 80% от мислите на всеки човек са негативни, а 95% от тях са същите като вчера. Това е приноса на еволюцията на човечеството. Саморефлексията е процес, при който правите анализ на поведението си и откривате проблемите в него. Откривате проблемните програми и вашите вътрешни саботьори. Голяма част от ежедневието ти се случва автоматично. Мислиш, реагираш и вземаш решения, воден от несъзнателните си програми. Програмите в нашето подсъзнание и филтрите пускат информация към съзнанието, която информация създава мисъл. Мисълта генерира емоция, емоцията провокира реакция и това емоция и реакция на нас ни служи като обратна връзка, която ползваме за нашата саморефлексия. Осъзнатостта е тази, която ти позволява да прекъснеш този процес и да започнеш да живееш с яснота, да вземаш съзнателно решенията си и да правиш съзнателно изборите си. Днес съм подготвил комбинация от техники и упражнения, които ще ви помогнат да интегрирате информацията за това какво е съзнание, подсъзнание, как работят автоматичните програми и също да можете да започнете да използвате тази информация веднага. Аз мога да те науча как да го постигнеш. Включи се в практическото обучение Трансформирано мислене, което ще се проведе на 23 ноември 2025 година в град Варна. Ще работим с конкретни инструменти за наблюдение, анализ и промяна на начина, по който мислиш и вземаш решения. Цената е промоционална, местата са ограничени, а изживяването ще е изключително. Включи се сега. Последвай линка в описанието или влез в моя уебсайт.